Net Plus. Качеството, което очаквахте. В днешния ден отдаваме почит към делото на книжовниците, просветителите, борците за национално освобождение, съхранили през вековете духовните ценности на нацията и нейният морал. Десетки ученици и учители от Петрич дойдоха пред паметник народни будители в града и положиха цветя и венци с огромно уважение и благодарност. Музикално-поетичната композиция за празничния ден на духовността в Петрич подготвиха старателно ученици от Първо основно училище Кочо Мавродиев. Патетичната им изява днес беше съизмерима единствено с възрожденската емоция, която винаги ще носи денят на будителите. О, неразумни юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българин? И не четеш, и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя. Благодаря ти, братко Паисий, хвала на труда, в името на знанието и славата на българския род. Обещавам делото да бъде продължено за духовното пробуждане на народа ни. Той ще премине от век на век, за да пребъде силата и величието на нашия славен български народ. Да се знае, да се помни. Кой събужда умовете, хранял българското слово, да като вълшебно цвете, да разцъпне то отново. Да пазим българската духовност, да бдим над ценностите, завещани от първите будители, да подкрепяме и уважаваме съвременните будители на нацията ни. Честит празник, уважаеми дейци на просветата, книжовността и културата. Net Plus. Качеството, което очаквахте.